Целта на еднократната помощ за първокласници, която е в размер на 250 лева, е да бъдат покрити част от разходите в началото на учебната година. В ход е кампанията за подаване на заявления за еднократна помощ за първокласници. Към момента подадените заявления са 588, издадените заповеди са 583 за 590 деца и отказите са 5. Най-важната причина, всъщност, поради която родител трябва да подаде заявлението, е това детето да бъде записано в първи клас, в училище. Доходът на член от семейството трябва да бъде по-висок от 400 лева. Това са критериите, на които трябва да отговарят семействата. Този доходен критерий не се изисква за деца с трайни увреждания, деца с един жив родител и деца настанени в приемни семейства и в семейство на роднини или близки. Приемът на молби декларации за отпускане на помощта продължава до 15 октомври.